Героите на социалистическия труд Кръстю Шакеров, някога председател на АПК Иваново, постигнал рекордни добиви на земеделска продукция и дългогодишният директор на машиностроителния завод Георги Димитров Иван Пейчев. Ето какво споделиха те. Златен орден на труда, червено знаме на труда, народна свобода за участие в антифашистката борба. Георги Димитров и златна звезда на героя. Имам внук, който завърши стопанско управление, работи от 2 години, давам му пари. Аз имам машина. Това е най-великият празник на хората в света, защото труда е създал човека. И хората цял живот са се борили за справедлив труд. За... Знаем от коя година, от как започват борбите. За... Аз съм го изпитал много с нашия колектив Георги Димитров, където бях 2 години директор. Жал ми, че ситуацията днешната е такава, че не можем много да се похвалим на празника, но да се надяваме, че ще се изправят нещата и да вярваме в бъдещето. Ден преди празник на труда стана ясно, че в Русенска област има регистрирани 9181 безработни. От Русе, Ася Пенчева. Масови протести се провеждат в Берлин и Хамбург за Деня на труда. Сред книги. Целият съзнателен живот. Аз общувам само с хора, които се занимават с книги. Автори, които пишат книги, критици, които ги оценяват, хора, които ги разпространяват. И затова, когато нещо на тях не им достига, мен ме боли. Аз просто наистина го изстрадвам. Между другото, трудно е написах тази книга, защото исках да бъде интересна за всеки читател. И мисля, че това се е получило. Дадох я, проверих я. Радио Енерджи. На 1150 години от кръстването на българския народ. Ще отскочим и до открития тази сутрин ретро-музей във Варна. В разговор с колекционера и негов собственик Цветан Атанасов ще ви срещна и с ръководителя на академичния мъжки хор Гусла, маестро Валентин Бубевски. Финансирана от Европейския фонд за регионално развитие. Инвестираме във вашето бъдеще. Kia Sorento. Създаден за мъж. Номер 1 за нова музика в България. Окей, let's go. Radio City. Защото тук няма хубави работи и не е.
минимална заплата. Според мен много хора точно в България не могат да се реализират и заради... Тези с думите, както онези с скалпела, трябва да дават Хипократова клетва. Много хубаво. Много хубаво. Чудесно. Чудесно. Благодаря за гостуването. magicfm.bg Magic са се формирали по този начин и разбира се, традицията е продължила. Все пак говорим за Великобритания, една много... Sălii Palatului din București, un spectacol inedit, un eveniment cultural de excepție, intitulat Lecția. În doar 100 de minute, cu clasicițite hitove. Nu,
1876 година. Българите демонстрират своя европеизъм, че и те, като другите европейски народи, искат своя национална държава. Тези особености на местните жители са сред предпоставките да има голяма масовост по време на въстанието в Панагюрище, където начало на борбата застават най-богатите, каза Атанас Шопов. Поради наличие на свачечни процеси и пропадена част от пътното платно, продължава да затворен пътя между Пещер и летовището Свети Константин, съобщи. Абсурд. За кучетата се купува повече хляб, отколкото за хората, които са доста по-малко. Иначе те се гордят. Всички ваши любими песни. Има една турба, която е най-благодарен, който да не знае. Това е образът на старта на Ангелики от Димитър Пишенов. Случайно от бренда, в който е постъпил в Сърбия. Второто нещо, на което те обръщат внимание, е това. Към нея, като се предават и спасането на Сърбия, знаме от Никола Кожа. Или пък, примерно, пейзажите на Антон Метов и неговите портрети, то списъкът става огромен. Но... Радио България On Air. Книга ли самия Кунинги е обединил? Това е, да, това е изискването на Борисо Куни. Той ги подрежда така по две. Това съчетание между тези две повести, занимаващи се от крайно различни неща, са като една премерена доза различни лекарства. Видях и му викам, ела да пинем тупира, пък той ти с някакви да бъгрък, май да се припира. Каза на Сура и Гадия, след ти слади Бог.
погледа сърдит си голям злей. Ем се прави на шут, кажи едно здравей. Ем се вие са щупен, тъй само нацупен. Кажи това не е ли тапанар? Абсолютен. 12 плюс 3 се разделя с вас. Пожелания за хубави празнични и почивни дни. Илонка Христова, Димитър Хаджилиев, Таня Иванова, Васка Начкова и Даниела Якова. Магазините, където мислят за вас. Всичко се променя. Традиционните демонстрации в Париж и провинцията, белязани от нарастващо безразличие и разделение между синдикатите. Половината запитани смятат синдикатите за безсмислени. В контраст с това набиращият скорост крайно... Единствено, единствено и само хитове. Само хитове. Това е Радио Енджой. На Югозапада. Мнението на Тодор Коларов, бивш председател на комисията за отнемане на имущество, придобито по престъпен начин. И още загадки.
се отправим в следващите минути на предаването, докато успеем да направим нашето предаване, да разговаряме с него, защото има доста любопитни неща в тази експозиция и е добре да го чуем доколко носталгия по годините на социализма или по младостта, или една чисто колекционерска страст го е накарала да напълни действително тази богата колекция. Църкви, които ще засвидетелстват своето чувство на съпричастност, на радост и на единство със Светата Българска православна църква. Тържественото отбелязване на годишната ще започне в Гена открито. По решение на Светия Синод, Българския патриарх прецени и реши да бъдат проведени тържествата на нашата тържествена света литургия, която ще отслужи митрополит Йоан в 9 часа в катедралния храм Светово Спасение Богородично. Това е Дарик Радио. Център за демографска политика.